Най-голямото ми постижение в клетката е, че на последния си матч преодолях себе си и спечелих. Всеки ден ми се налага да преодолявам себе си. Успявам до сега. Тренирам с клуб Боен сам при Румен и Росен. Отново се занимавам с канукаяк. Дълги години съм тренирал, бил съм функционален отбор, но тогава разбрах, че ММА е моето нещо. На ринга се чувствам себе си. Винаги съм знал, че съдбата ми е да бъда боец. Просто сега е правилното време да го докажа. За този мач се готвих усилено, всеки ден съм бил в залата и съм дал всичко от себе си. Тази победа е една от най-важните за мен. Аз съм боец, който ще спечели. Не познавам противника си лично, но това, което съм гледал в интернет, се вижда, че е доста тежък матч. Надявам се за него. До момента имам 6 победи на професионалния ринг. Тази, надявам се да бъде седма. Тръгвал съм по много тежък път и никой не може да му отклони от него. След малко като вляза в клетката, ще покажа на всички, че това е моята територия и друг няма място в нея. Real Pain Challenge. 29 септември. Зала Универсиада.